Аз съм длъжен да вляза, усещам своето призвание, за да можем да направим необходимите промени и да опазим българското законодателство от тази чума, бих казал. Как ви се струва това? На какво се дължи това лансиране на, както казвате, тази свръхлиберални идеи на джендър идеологията в рамките на Европейския съюз? Вие имате ли притеснение, че в България много повече, отколкото в Европейския съюз, навлиза джендър идеологията? Опитва се да навлезе в България, но мисля, че българина като цяло е доста традиционно настроен и християнски настроен. Доста добре и в днешния празник можем да си говорим по тази тема, защото ето виждаме и как се пълнят днес храмовете и как хората наистина застават и се интересуват и всички се поздравяваме. Нещо, което между другото сякаш изчезва в Европа. Основно се говори само за зайци, за яйца и някакви подобни неща, а ние наистина говорим Христос възкръсна. И именно тези ценности в момента нас ни опазват и не позволяват в нашата страна тези идеологии да навлизат. Но това не означава, че атаките към България са спрели. Обратното, атаките ги има, те са постоянни. Европарламента не спира да въвежда нови и нови директиви и нови неща, с които да ни накара да си променим както Конституцията, така и законодателството. Купуването и продаването на гласове е престъпление.